едва на края на първата седмица. После почнаха вече инсталации на манипулации. BTV поставя на монополна телевизия ли? Как така? Той иска да се застрелям ли? Не, вижте, морал. Това си е ваш личен избор, не просто питат, Вашия протест предмечно, това е една репортерка, просто с моите вложения, това е един Защото всичко това е въпрос на морал. И аз също имам журналистическо образование, обаче в медиите на олигархи. Вие като журналист си гледайте работата, снимайте нещо, което е по-добро на държавата, не го Да. Резултатът от своя труд не води ли да отрази нашия протест, както се случва. Резултатът от вашия собствен труд не води ли? И да покаже различни гледни точки. Това е важното за нас. Всичко останало е бла-бла. Която не е хубава за... Това е. Аз ви разбирам на вас да идват журналисти и за това се връщат. Журналисти плащат. Кой фонд се финансира банката? Не, аз ви сериозно говоря. Аз добре ли ще ви плюете после да не ви дадат право за да говорят неща, които не са верни. Ще търся да правим? Нямаш възможност. Нямате възможност. Не ми се случва такова нещо. Никой не ме е опробвал сега. Явно не съм говорили правилно. Явно не пречите. Не пречите явно. Не пречите. Журналисти да го оплюят. Медиите да го оплюят. Аз се надявам не да преча, да помогна, разбирате ли, на мен не ми върши работа. Вие не пречите явно на тези, които управляват държавата и произвеждат общо. Това искам да кажа. Явно на тях не пречите. Как ще си вървите в тях? Как трябва да твърдо, сериозно и решително и точно там, където са проблеми. Да се самозапаля, например. Кой помни аргументи, доводи. Кой го помни него? Това, което иска. Кой ги помни тия неща? Ето виждате как се правят всички техници самозапалени. Един безсмислен акт. Да, как го изразихте? Безсмислен акт. Ама не е безсмислен, ама само вие и аз знаем, че не е безсмислен. Ето беше. Ама няколко милиона не знаят това, разбирате ли? Автоматично го забравих това. Защо не го знаят? И не пускам публикации за него, 7 месеца навършиха, така ще никой не споделя. Защото трябва да бъдем едно силно гражданско правителство, да има 100 човека, примерно. Защото трябва да има хиляди, когато става въпрос за нашата земя. Като таран, а не по-единично. Именно. Това правим ние. А по въпроса за по време на турското робство, че в момента искат да вземат земята, Добре, темата е земята. Земята на България. знаете ли в момента, че по време на турското робство, в момента по време на войната на робството и турците искат да си вземат тази земя, когато там е строена. Как никой няма чуят? Те няма чуят как майките в България. Знаете ли колко време правим подписки? Знаете ли, че всичкото и ние си го плащаме сами? Какви подписки? Къде сме? Сложи го това точно пред мен. Къде е подписки? Браво, бе. Ние за какво сме тук? Е по-добре да се върнем пред Министерството на земеделието, където... Ама действате, кой го нищо ще действа? Целта не е да се скрием, целта е да се пошли. Вижте, аз на 22 юли спрях да ходя на този протест, защото разбрах къде отивам. Аз участвам в някакви сценарии просто. Не ми харесва. Говорете за темата. Аз съм за това. Хора, които разбират от материята. Който това работа върши? Дали е за земята или искат да обслужват край? Ама не винаги трябва да се говори спокойно за някое нещо, трябва да се изразяват емоциите. Трябва да се изразяват емоциите. Не винаги да се говори спокойно. Не, имам туалетната, изкрещяваме силно, ще смутим съседа. Добре, окей, ами щом така правите вкъщи, аз не правя лично така. Не, аз нямам нужда. Не, аз имам един въпрос. По време на турското робство в момента искат да вземат тези земи и те имоти, когато са строени там по време на турското робство. Какво правим? В момента искат да ги вземат по време на войната, което е строено. Е така да си ги вземат. Това е еднозначно. Няма как да се. Ага, да вземат апартамента, примерно еднозначно. Няма как да се. Добре? Да изпитваме ли се тук? Не си изпитваме просто, да, ясно, именно, окей. Окей. Еми, нашите са били патриарци и попое в рода ми. И аз защитавам една и съща кауза. Окей? Да се хванем за ръце, без да играем хоров. Еми, по-добре, да. Май по-добре, ако говорим празни приказки, нищо не се прави в държавата, по-добре. Бляко, не.
никъде не сме стигнали. Значи това нещо, чакай, не за да го видиш ти, а да го видят И хората. после това, където се разправяте, ще го излъчи по телевизията, разбираш? Плюс това